Здравейте, гледате предаването "Часът на Миня Цветков". Продължаваме да ровим в човешките души, сърца, мозъци с Огнян Димов, психоаналитик, който дълги години е бил във Франция, възпитаник на Френската школа за психоанализа. Точно така. Нещо за романтиката. Какво е романтиката? Израз на какво е? Ако трябва да я прекараме през призмата на психоанализата. Романтиката, според мен, това е изненадата. Това е опита и способността да виждаме живота, обикновения живот, живия живот. По друг начин. По различен начин. Тоест, това не е някакъв опит да излезем извън живия живот, да отидем отвъд. Това е някакъв опит да влезем в живия живот. И способност да го направим. Добре. И да се изненадваме. За психоанализата като такава. Така. Има ли нужда от психоанализата? Аз, когато си говорихме с вас, ви развих една теория, че според мен психоанализата е много интересно нещо, но тя е един вид умствена патерица, която човек взема, тръгва с нея, когато има проблеми. В един момент, примерно, ако успее да се освободи, захвърля патерицата, но рано или късно, в следващия момент, когато му се появят проблеми, той отново посяга към нея. Да, съгласен съм с вас. Разбира се, че има нужда от психоанализа от друга гледна точка. Затова, защото, първо, кой се обръща към психоаналитик? Това е човека, който престане да управлява своите тревожности, безпокойства и страхове. Тоест, идва един момент, в който не знаем повече къде сме, губим центъра в себе си, ставаме неприятни и досадни за всички около нас. В този момент ние се обръщаме към психоаналитик. Това е патерица, разбира се, която има за цел да ни направи по-адекватни, да ни центрира, да ни накара да намерим силите в себе си. Не е ли по-добре човек сам, със собствени сили, намирайки центъра в себе си, енергията в себе си, да продължи? Не знам, аз съм имал доста тежки моменти, в които съм продължавал сам, без психоанализа. Ами радвайте се в такъв случай, значи вие сте една личност достатъчно структурирана. Но това не е случая с всички хора. Митко, ако го питате, ще ви кажа, че съм просто луд. И съм успял до този момент да се предпазя, просто да не влизам в психиатрично заведение. Да. Каква е позицията на психоаналитика? Тук искам да разсея една наша илюзия. Имам познати, които ме питат, добре, не става ли с ракийка и салатка? Имаме приятели, тук общуваме. Не с една, но с 3-4 ракийки много добре. Добре, с 7-8 особено добре. Не става, няма как да стане, защото психоаналитика първо пред него ние можем да излеем душата си, можем да кажем всичко това, което ни вълнува и най-нелицеприятните подробности. Добре, не е ли опасно? Не е ли опасно? Това означава, че аз гласувам невероятно доверие на Огнян Димов, казвайки му най-нелицеприятните подробности от своя живот. И той утре просто... Често... Момент, изчакайте да завършим предаването. Често пъти опасните неща са много ценни същевременно. Тоест, опасните неща са много ценни. Ето, аз си казвам, ще кажа на Огнян всичко. Така. И той утре ще каже, ти искаш ли да направиш еди какво си, защото ако не го направиш, аз ще го разкажа това всичкото за тебе. Това е много хубав момент. Разбирам, има едно голямо притеснение все още в България. Сред хората, които имат желание да се подложат на психоанализа, това е така наречената дискретност. Каква е гаранцията? Ето, аз идвам, чукам на вратата и казвам, Огнян е моят психоаналитик, отивам при него, обаче се спирам и се замислям. Ако утре той разкаже всичките тия неща, дори не е задължително на жълтата преса, на някой си. На някой, да. Тя ще стигне рано или късно информацията до там, където не трябва. Шок ще трябва да пишат от първа до последна страница.
Ами вижте, аз ще ви кажа само едно нещо. Все пак, когато завърших психоанализа, след целият този дълъг и уморителен процес и изключително пълноценен, след като бях включен в официалната листа на психоаналитиците във Франция, аз подписах една декларация, нещо като лекарска клетва, с която аз се задължавам по никакъв начин да не изнасям информация за когото и да е било. Ние сме все пак... Франция, ние сме в България. Ама ние сме... Това е Обединена Европа. Всеки може да потърси правата си там. Да, ма вие утре, ако си изпеете за мене, после аз си какво? Ще ходя да ви гона. Нещо, да ви преследвам. Да ви съдя. Какво да ви кажа в повече? Повече от това. Не знам до този момент... Няма 100% гаранции. Това можем да заключим. Не, има 100% гаранции. Не виждам още повече интереса си да го направя, да ви загубя като пациент. Особено ако сте един много интересен пациент. Да, аз съм интересен пациент. Казах, ако сте много интересен. Не, аз съм пациент по принцип. Как да разбере човек? Кой е момента, в който трябва да се обърне към психоаналитик? Мисля, аз отдавна съм го изпуснал този момент. Аз направо може да се обърна към белите престилки, дето беха тук. Казах преди малко, това е момента, в който всички наши тревожности и безпокойства и страхове вземат някакъв връх. Всеки един човек, който минава през този момент, той го усеща. Първо, второ, тялото, което, без да влизам в някакви излишни подробности, тялото по някакъв начин веднага реагира. Тялото, ако щете, е обратното лице на несъзнаваното, т.е. на целият този резервоар от скрити мисли, желания, сексуални, интимни, екзистенциални дори, ако искате. Дайте конкретен пример, не гледам. Да, ще ви кажа. Значи във Франция имах една пациентка, която след 2 години анализ, тя се справи от едно много тежко кожно заболяване. Първо, кожата е тази мембрана между вътрешния и външния свят, която веднага реагира. Има ли някакъв проблем? И не само кожата. Моето си е перфектно, главно всичко ми е окей. Така, това разбира се, един от показателите. Да, кажете му го на Митко, защото той непрекъснато разправя, че съм луд. Другото, което е наистина, това е вътрешното усещане на човека, нали? За децентрираност, по-скоро, за загуба на някакъв смисъл, за загуба на някакви цели. Или казано съвсем кратко, това е нежеланието да работиш и нежеланието да обичаш. Това вече... Ако сме в този момент... Ще да ми измъквате от тия прекрасни моменти на желанието да работиш и на желанието да обичаш. Прекрасно ли? Сериозно? Не, разбира се, че не. Разбира се, че това означава, че човек е с разболян дух. Това е така. Добре, какво прави психоаналитика? Рови в главата на пациента. В душата. Добре, в душата. В несъзнаваното. В несъзнаваното. Бърка там, където какво? Така, където нещо се случва, където този пациент не осъзнава, опитва се да го... Всъщност, каква е функцията на психоаналитика? Чрез него пациента осъзнава за какво точно става въпрос. Сега, илюзиите са невероятно много. Пациента идва често пъти с една много ясна рецепта или всъщност истина за това, което се случва в него. Това ми прилича малко на тези археолозите, които вадят, изчистват, сглобяват, слепяват, и накрая излиза един съд. Така ли? Да, точно така. Защото всъщност това, което трябва да кажем е, че когато душата страда, когато има някакъв душевен проблем, това е една невероятно силна, как да кажа, всички тези комплекси, страхове, лишения, в които ние живеем и в които се оказваме, това е един невероятна енергия, която по някакъв начин се задържа в нас и която в един момент, рано или късно, ще експлодира. Когато не съумеем да намерим този момент или когато не обръщаме внимание, то може да се обърне против нас. Давам често един пример. Душата наистина, това е душевната енергия, това е ядрената енергия. Наистина, тя е силна, тя има силата и потенцията на ядрената енергия. Аз сега разбрах за себе си, изясних си, защо не съм стигнал до лечебницата, до здравното заведение. Защото аз избухвам всеки ден по 1 час, избухвам. И общо няма нагнетяване при мен. Така. Ами това е терапевтично. Така като ме гледате, психически здрав ли съм? Виж сега, един човек, който не е психически здрав, никога не би задал този въпрос. Не е верно това. Не е верно това.
Така като ме гледате някакви проблеми, имам ли? Той би се усъмнил в своето психическо здраве, но той никога не би задал. Аз никога не съм се съмнявал. Което е страшно! Което е страшно! Никога не съм се съмнявал. Да, може би очарователно.